Здравейте, уважаеми зрители на преданието Кота Спор. Правим го веднага след победата на Левски над Ботев Враца с 2 на 0. Мача може да се каже, че мина под мотото 60 години Герена, както е добре известно. На вчерашния ден, преди 60 години, за пръв път се е провела двубой на този свят за всички сини фенове стадион. Не мисля, както и за предния матч, на този да отделяме толкова много внимание, що се касае до спортно-техническата част. Това, което може да се каже долу-горе, е, че Левски имаше тотална хегемония, особено през първото полувреме. В един момент, може би така, приключи първото полувреме с 80% владение на топката, което е достатъчно красноречиво за съотношението на силите на терена. Двубоят можеше да започне, както се казва, приказно с гол от съблекалнята. Но за пореден път Левски не можа да реализира. Доста рано-рано, още всъщност в първата минута беше ситуацията, а в петата бе изпълнението, тъй като трябваше да се намесва и ВАР. Аз не знам вече какво трябва да се случи, за да може футболист на Левски да вкара ДУСПА. Но факта си е факт, поредна пропусната ДУСПА от страна на сините. Може би имаше един период от 2-3 минути умарушване, след което футболистите на Левски се активизираха и наистина буквално прегазиха своя съперник. Стигна се и до две попадения, което пък беше най-малкото, с което можеха да се отърват гостите. През втората част левскарите видимо отпуснаха крака от гъста. Много по-лежерно я подкараха. Но все пак ми се струва, че при 2 на 0, при това съотношение на силите, спокойно може да се каже, че матчът си беше затворен. В крайна сметка това беше и крайният резултат. 2 на 0, втора поредна победа за Левски. И така отбора, който допреди два кръга, включая днешния, имаше серия от 11 поредни мача без успех в първенството, вече е на четвърто място във времето класиране. С равен брой точки с Локомотив Пловдив, който има и мач по-малко. Така че поне от тая гледна точка положението не е толкова трагично. Дали обаче, по-важният въпрос е дали обаче толкова е трагично положението в по-високите етажи на клуба, защото през седмицата станахме свидетели на поредните, айде то не е престрелки, ама да кажем размяна на реплики посредством медии, то път чрез пресконференция. Първо Наско Сираков, заедно с представители на Паунсбет, с негов юридически съветник, дадаха пресконференция, на която разясниха ситуацията за предстоящото, ако въобще бъде допуснато по закон имитиране на акции. На мен лично, Жоро, не знам, слушали пресконференцията, на мен лично ми звучи добре като някакъв вариант да се съберат свежи средства в клуба, чрез които кой да се плати, ако не е целия, който, ако не ме лъжи паметта, дано не бъркам, беше уточнено, че е 11,8 милиона лева дълга към НАП. Та ако не е целия, ако не е една огромна част от него да бъде изплатен, ясно е, че това е последния воденичен камък, който тежи на Левски. Това е вариант да влезе нов капитал, нови акционери също така. Ами аз доколкото разбрах, нови акционери не могат да влезат. Първо се предлагат на действащите, това е ясно. Но една част може да се предложи на другия. Зависи дали ще е публично предлагане или вътрешно предлагане. Това са чисто технически неща. Но е действително вариант, който да влезе свеж капитал. И много клубове прибягват до него, не само футболни клубове, фирми го правят. Защото все пак клубът е акционерен дружество, регистриран по търговския закон. И 15 милиона биха решили въпроса веднъж за винаги. Специално говоря за този дълг, който пък ще свали, според мен, така доста голям товар от плещите на клуба.
и ще изчисти доста финансите. Ами там, където има пресечни точки между това, което казват Наско Сираков, Мъри и Иво Ивков, е едната от пресечните точки е, че другите дългове долу-горе са позанулени. Така че остават дълговете към НАП и тези към фирми, свързани с бившия собственик на клуба, Васил Божков. Това е много усложнено, защото има запори. Васил Божков излезе с изявление, каза, че потвърди, че няма да иска пари от Левски. Наско Сираков каза, че щом Васил Божков го е казал, той е един на една стотинка, докато той е собственик на Левски, няма да даде от тези дългове на други, не знам как да го нарека, лица, юридически, физически. Това са фирми, свързани с Божков, които са мили... Защото се появи една така версия, че може би държавата се търси парите от... Всъщност, дължимите пари от Левски към фирмите на Божков, па да ги търси държавата, на мен ми е малко тъмна Индия. Ами, не, то схемата е такава, че държавата търси парите от Божков, при положение, че Левски е дължик на Божков, с някакви прихващане на схеми и на финансови потоци, има някакъв вариант. Но, като цяло отношенията между държавата и Божков са доста сложни, там се водят дела и лично според мен тази ситуация се проточи с години, преди да има някакъв съмпад. Това би следвало да е доста неприятна новина за Левски, тъй като дето огромна фирма се отказа като инвеститор, като кандидат собственик именно поради тия дълго или поне аз в крайна сметка от всички обяснения с такова... Там просто не е ясно такова случва. Не оставам, че явно тези дългове към фирмите свързани с Васил Божков не могат да се преструктурират. Не могат, но няма и яснота. Просто няма яснота, защото Божков, доколкото знам, спорва една голяма част от тези дългове. Отделно от това, че като казвам... И той съди държавата по други дела. И става така... Отделно от това, че като го каза, Иво Ивков също каза, че сега не знам всички или една част от дълговете към тези въпросните фирми са успорими, а пък мисля, че от тази гледна точка, и не само от тази гледна точка, мога да се доверим на 101% на Ивков, което е доказано име в юридическата сфера. Специално дълговете на Божков са... Печели уния едно и две дела за Левски и то от огромна важност. Моето мнение е, че трябва да се проточат нещата с години. Някакво решение по този въпрос така ли е, че трябва да се вземе, защото не може да се продължава до безкрай, дойде сериозен инвеститор, но те не могат да се преструктурират тия дългове и няма смисъл да инвестираме. Та така. Но не е това в момента главната тема. Пак прехвърчаха Искри, Наско Сираков, Станимир Стоилов. В един момент, всъщност, айде да почнем по хронологичен ред. Първо Наско Сираков каза, че не е отказвана оферта от 6 милиона. Но аз останах впечатление, че той говори за един футболист, колкото до Мъри и Иво. Те казаха, че става въпрос за двама футболисти. Всички ги знаем кои са тия двама футболисти. Хосе Кордоба и Андриан Краев. Че общата сума като оферта за двамата е била 6 милиона. Сега тук Мъри е абсолютно прав, че много добре да спорим дали оферта е била за 5 или за 7 милиона. При положение, че от долния ден образно казано е няло оферта и за 0 лева за футболисти на Левски. Но така или иначе, тук се породи противоречие. Е ли имало такива оферти, или е нямало? Тоест, айде да използвам по-мек израз, единия казва неистина. Така ли не са отказани офертите? Така ли не са отказани, поне тук е пък едната от точките, които вече отпадна като евентуален спор, както между ръководство, така и между привърженици, защото на всички ни е ясно, че има защитници на Наско Сираков от една страна, други подкрепят Мари Ивков от другата страна. Но поне тук едната
точка, по която може да спор отпаднат е като и самия Станимир Стоилов признае, че с негово съгласие са отказани тези оферти. И както той каза, аз не бягам и поем, нали, част от това, че са отказани офертите. Честно казвам, аз лично много се зарадвах, когато Наско Сираков обяви, че във вторник ще има пресконференция, в която ще застанат рамо до рамо с Станимир Стоилов и ще разкрият така дълго исканата от Мъри истина за дълговете на Левски, да навлезат в повече подробности, явно имаш предвид Сираков, кой ги е натрупал, кога са натрупани и така нататък. Защото един от слоганите така, на сините фенове в последно време, който е изобразен на немалко фенски артикули за Левски, истината, свободата, беше крайно време. Аз нееднократно тук съм призовавал наистина да излезе в най-накрая тая истина. И другото, за което нееднократно съм настоявал, е да застанат рамо до рамо Сираков, Стоилов и Ивков. Като по този начин ще дадат тя един ясен сигнал на феновете, може би да са по втория, по третия, не знам по кое. Ето, тук сме заедно, сме ще се борим, както каза и Мъри в последната си пресконференция, ръка за ръка, да не се убие всичко хубаво, което до сега беше свършено, а то не е никак малко. Признавам, много се зарадвах, когато Наско Сираков го казва това нещо. Последствие Станимир Стоилов даде пресконференция. В един момент думите му пак ми звучаха наистина като че ли има някакъв лъч надежда всички отново да тръгнат ръка за ръка и да изведат Левски, крайна сметка, там, за където изначално бяха започнали. На повърхността, свободен от покрити тайни, от дългове и така нататък. За съжаление, Мари каза, че най-вероятно няма да присъства на въпросната пресконференция. За мен вторник е денят хикс за Левски. В крайна сметка ще, поне привидно, ще демонстрират ли единство ръководството на Левски, да покажат, че поне се тръгва по някакъв път отново заедно всички, или просто ще се затвърди това, което вече явно се знае, че има разнобой в ръководството. Така че за мен вторник е деня хикс и е много по-важен, отколкото това, че днеска Левски са спечели с 2-0 над Ботевград. Затова казах, че почти няма да отделим време на самия двубой. Между другото е хубаво, че втора поредна победа след една ужасяваща серия. И в предното предаване се пожелах да се премине към една друга успешна серия. Да е Боже, тия два мача да бяха началото, предния с Хебър в Пазарджик и сега с Ботевград на Ангелина. Но определено най-важното нещо е, наистина пак казвам, да се появи тая истина и за мен е прекрасният вариант да седнат рамо до рамо поне Наско и Мари. Поне тия двамата. Ако и Иво Ивков се присъедини към тях, това ще е най-добрият вариант. Но наистина истината да излезе наяви и силните хора на Гирен, защото това са силните хора в Левски, които се ползват подкрепата на феновете. Наско Сираков, Станимир Стоилов и Иво Ивков, пак казвам, има разделение и в фенските пристрастия. Казвам го общо, че това са тримата, чиято дума тежи сред феновите, било на едната страна, било на другата страна. А за мен въобще не трябва всъщност да има такова нещо, едната страна, другата страна, третата страна. В крайна сметка Левски стигна до тук, спаси се от почти сигурна, да не кажа смъртно, али от фалит, защото той беше във фактически фалит Левски. Стигна се до тук, изплатиха се умопомрачителни дългове, естествено най-вече благодарение на феновете на Левски,
Генералният спонсор Панцбет помогна немалко. Наистина ще е много жалко заради някакви боричкания да всичко това да бъде стринато. Много ще е жалко. И въобще не искам да си помислям, че мога да стига до такъв вариант. Това да бъде разсипано така с лека ръка. Затова призвавам наистина ръководство на Левски да даде един позитивен сигнал към феновете. Феновете, които между другото и днес пак, въпреки ужасяващите метеорологични условия, бяха на стадиона, подкрепиха си любимия отбор. Да, имаше сериозно разминаване спрямо стандартите. Като не имаше и плакати, и плакати. На стадиона. И плакати. И да, и призиви. Колкото видях, имаше един издигнат транспарант на лъжата, краката са къси. Какво точно се визирало? Значи, кой казва лъжата тогава? Е, ясно е, издигнат от сектор Б плаката, категорично означава, че визират нас по Сираков. Затова казвам, че го има този разнобой сред феновете. Едните скандират Мари Стоилов, другите почват да скандират Наско Сираков. За мен най-хубаво би било целият стадион да скандира и двете имена, а не... Темата ще е с продължение. При всички положения ще е с продължение и най-вероятно ще е продължение. Ще е още във вторник. Аз мисля, че има и други продължения. Няма да е само едно. Еми, това ще е първото, айде така го кажем. Това ще е първото продължение. Защото този казус междуличностен не може да се разреши толкова лесно и скоро. Това да е видимо, че са ангажирани и така други структури, които го казват влияние. И ще трябва време. Ами, аз затова казвам, време е ясно, че ще трябва. Въпросът е да се даде сигнал, че се тръгва по тази пътека отново на обединение. Защото видяхме наистина каква стихия е синя България, когато всички са обединени. И фенове, и ръководство. Значи, лично моето мнение е, Левски имаше и пак го има, все още го има, разбира се, уникален шанс да бъде отбор изграден и функциониращ на обществен принцип. Нещо, което не е правил никога в България. Нещо, както го правят, примерно, отборите в клубовете в част от Западна Европа, Германия до някъде, Испания до някъде. Където феновете са преобладаваща част от така, хората, които си казват мнението, но разбира се, има и ръководството, има си спонсори. Само, че самата една такава структура трябва да бъде много добре изчистена и функционираща. Имаш преди това, което се започна с... Именно с феновете, с възможността да се вземат част от акциите, с самите финансови спонсори, защото феновете са най-големият спонсор на клуба. Те показаха, че имат наистина една много голяма обществена сила. Обществена сила им пред точно обществена сила. И огромното желание е Левски да се върне на правилния път. Нещо, което на този етап все още не е прямо в България. Не по този начин. Но вижда се ме колко е крехък баланса и как понякога каруцата може да се обърне от малко камъче. Но сега да продължаваме да говорим. В момента все още има твърде много неизвестни. И както кажеш, първата може би ще падне, а вторник. Ами да, живот и здраве, ако... Дай Боже, всички сме живи и здраве, във вторник може би ще направим още едно предаване на един епизод на Кота Спор. Дай Боже да е с по-положителни нюанси.